След Детройт, сега и в Женева, Volkswagen показа електрическият концептуален микробус, построен върху удължената модулна платформа за електромобили на концерна. ID.Bus концепт има междуосие 3 метра и 30 см. Подът в кабината е равен, а седалките са в 3 редици. Volkswagen ID.Bus концепт има по един електромотор на двата моста с обща мощност 369 конски сили, които позволяват ускоряване от 0 до 100 км за невероятните за размерите 5 секунди. Блокът литиево-ионни акумулаторни батерии с капацитет 111 кВт-часа, който е монтиран под пода, осигурява автономия до 600 км.